Налице са много фактори, които са допринесли за фаталния инцидент, каза още Виолета Комитова. Затова според нея не трябва да се фокусираме само върху пътната инфраструктура. Имаме нощно каране, имаме дъжд, имаме хлъзгав път, имаме водач, който може би му е станало лошо, имаме пожар, който не възниква при всяка катастрофа. Ударът е слаб, с ниска скорост се удара в тази мантинела, но възниква пожар. Има страшно много, има ситуация, която не може да обясни защо този автобус изгаря за толкова кратко време. Има много фактори, така че всички може би са спомогнали по-малко да не се случва на никой от нас, никой не е застрахован. Но фокусирането само върху пътната инфраструктура, за която в този, знаете, там минава огромен трафик по път Е-79. Знаете, че там имаме данни, нямаме концентрация на ПТП. Отбивката в района на инцидента не е незаконно строителство, категоричен е заместник министъра на регионалното развитие Иван Шишков. Тоест, ако наистина се приеме, че тази отбивка е одобрена като проект незаконно, тогава е съвсем различна темата. Но в момента наистина да водиме темата, отбивката, дали трябва да е там или не, при положение, че проектът е такъв и тя е изпълнена по одобрения проект, нали, извън одобрения проект липсват обкрепвания на скатове, но не и точно този елемент. Една от спешните мерки, които ще се предприемат, е ограничаване на скоростта в участъка на 90 км в час. Така както е било заложено още съгласно проектната документация, когато е изграждан, до приключване на детайлен анализ на състоянието на пътя по всичките му параметри и тогава да се определи максимално допустимата скорост на различните участъци, в зависимост от това как те са били проектирани. Втората спешна мярка е това, което предлагаме с относително бързо може да се случи. Това е доставка и монтаж на светлоотразители по предпазните мантинели в опасните участъци. Предвиждат се и средносрочни мерки, заяви още началника на ДНСК. Да се предприеме програма за подмяна на предпазните мантинели с необезопасен завършек, но само срещу посоката на движение. Следващото е да се възложи проверка, която се установи кои пътища от републиканската пътна мрежа се експлоатират без въвеждане в експлоатация. Да се изготви финансова обосновка с цел осигуряване на необходимите бюджетни средства и тяхното приоритизиране за извършване на необходимите работи по обезпечаване на пътната безопасност. Това е с по-дълъг хоризонт. По отношение на маркировката, към датата на катастрофата има изпълнена само осевата линия, а отчетеното забавяне е около 6 месеца.